Добър вечер, това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Емил Дамянов. Въпреки трудната 2019 година, постигнатите до момента резултати в сферата на туризма са много добри. Това обяви ресорният министър Николина Ангелкова по време на Националния съвет по туризъм. Вижте. Добри резултати за отминалия туристически сезон отчетоха от ресорното министерство по време на Националния съвет по туризъм. В заседанието са участвали представители на институциите, бизнеса, местните власти и наблюдатели. То е свикано, за да бъдат обсъдени важни за сектора теми след фалита на британският туроператор Томас Кук. През септември съобщават от Министерството на туризма. Според изнесените на съвета данни от януари до септември, чуждестранните визити у нас са над 7,8 милиона, като спадат спрямо същия период на 2018 е 0,8%. По данни на БНБ за периода януари-август 2019 приходите от международен туризъм възлизат на над 2,8 милиарда евро, като спадът е 0,3%. Добри са данните и за лятото. В местата за настаняване с поне 10 легла в страната през периода от юни до септември приходите от нощувки са с ръст от 4,5 на 100 в сравнение с същия интервал на 2018 година. Правилата за въвеждане на системата бонус-малус при застраховката гражданска отговорност вече са готови и започва общественото им обсъждане. Според документа, клас бонус-малус ще се определя за всеки собственик на кола, без значение физическо или юридическо лице, и то за всеки отделен негов автомобил. Готови са правилата за въвеждане на системата бонус-малус при застраховката гражданска отговорност. Предстои общественото им обсъждане. Според документа, клас бонус-малус ще се определя за всеки собственик на кола, без значение физическо или юридическо лице, и то за всеки отделен негов автомобил. При превишаване на скоростта в населено място с между 21 и 30 км в час се добавя една точка към класа ни. Шофирането с алкохол над 0,8 промила ще носи 5 допълнителни малус точки. При покупка на кола новия собственик ще бъде с неутрален клас по бонус-малус системата. Профилът ни ще се определя само на база на нарушенията, извършени след 1 януари 2020 година. А реално ще плащаме за страховка според досието си от януари 2021. Цената на гражданската отговорност ще нараства с до 400% за неизрядните шофьори, които правят нарушение на пътя. За хората без нарушения има два варианта. Максималният размер на бонуса да бъде до 25% от цената на полицата или до 23 на 100. Правителството отпуска по 40 лева коледни добавки за най-бедните пенсионери. Решението е взето на заседание на Министерския съвет, обявиха от ведомството. Над 1 милион 276 хиляди пенсионери ще получат добавка към пенсиите си за месец декември. Решението е взето на заседание на Министерски съвет, обявиха от ведомството. Допълнителната сума към пенсията е в размер на 40 лева и ще се изплаща на пенсионери, на които пенсията или сборът от пенсиите заедно с добавките и компенсациите към тях за месец декември е в размер до 363 лева включително, колкото е размерът на линията на бедност за 2020 година. За изплащането на добавките към пенсиите за Коледа, правителството ще отпусне допълнително над 51 милион лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Средствата са осигурени за сметка на преструктуриране на разходи или трансферите по централния бюджет за 2019 година. Започнаха проверки за безопасността на коледни играчи и пиротехника. Инспектори от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор ще следят за наличие на маркировка за съответствие и инструкции за употреба. Вижте. От днес започна националната кампания «Безопасна Коледа», извършвана от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Проверките на държавните инспектори ще засягат безопасността на най-търсените продукти по време на коледните и новогодишните празници. Това са играчки, електрически светлинни гирлянди и пиротехнически изделия. По време на кампанията инспекторите ще извършват съвместни проверки в градовете на територията на цялата страна. Ще се проверяват търговски обекти, в които са съсредоточени големи потребителски потоци. При проверките ще се следи за наличие на маркировка за съответствие, инструкция за употреба, формални и видими несъответствия при играчките, които могат да се установят по време на проверката. Ще се обръща внимание и за наличие на обявени технически параметри, позволяващи безопасна употреба на светлинните гирлянди. Анализът на резултатите от проведената кампания «Безопасна Коледа» в предходната 2018 година показа, че във временно разкрити търговски обекти в предпразничния период на пазара се разпространяват несъответстващи играчки и светлинни гирлянди от нисък ценови клас. Те са били с неясен произход.
На основание на анализа от тези факти ще се проведе и кампанията Безопасна Коледа 2019. Културата на хранене се формира в семейна среда. Здравословното приготвяне на детското меню е първият и основен фактор за ограничаването на наднорменото тегло. Това каза за телевизия Черноморе здравният инструктор Ники Суков. Статистиката сочи, че всяко трето дете в България е с наднормено тегло, защото консумира нездравословни продукти. Темата за здравословното хранене трябва да се поставя на първо място в семейството, каза здравният инструктор Ники Суков. Родителите са тези, които трябва да възпитат от децата си култура на хранене. Това включва не само консумацията на домашно приготвена храна, но и подготовка за приемането й, а именно да се храним на тихо и спокойно място, бавно и да изпитваме удоволствие от храната. Телефоните и таблетите да останат в друга стая, за да могат тези 3, 4 или 5 човека семейство да седнат заедно, да поговорят и да отключат точно този процес на подготовка на тялото, за който споменах преди малко. Децата ще се отпуснат, ще могат да приемат бавно храната, която в най-добрия случай ще е домашно приготвена, дори да е готово закупена от някъде. Все пак тези 5-10 минути, в които тялото се подготвя да ги приема, са много по-добре, отколкото пред телевизор или таблет или смартфон. Детето гладно да излапа нещо, което многократно надвишава неговата нужда от храна. Не говоря тук за калории, говоря просто за естествена потребност. Смята се, че са ни необходими 20 минути от началото на храненето, докато до мозъкът стигнат сигнали за ситост. Хапването на крак принуждава храносмилателния ни тракт да се справи с недобре обработената храна, за която все още не е напълно подготвен. Така се трупат не само килограми, но и бързото хранене повишава риска от хранителни разстройства. Ники Суков коментира и храненето по време на коледните пости. Според него е добре да се консумират повече червени храни, като цвекло, нар и ябълки, защото те добре захранват кръвоносната система на организма. По време на постия и не само, трябва да се храним с продукти, които самите ние сме приготвили. Пазарът е залят с готови храни, въпреки обявените съставки, едва ли можем да бъдем сигурни какво точно е вложено в тях. Аз бих препоръчал просто с един пакет бобби, с малко търпение, един преди обед, в събота или неделя, човек, който е решил да пости, да започне. Може да не е задължително боб, може да е леща, може да е нахуд. Имаме изключително много варианти. Всеки път, когато се обърнем към консервите или към преработените продукти, ние рискуваме да вкараме в тялото си и неща, за които не знаем, че съществуват. И тук идват алергичните реакции. Те са вследствие най-вече от консервантите и от светителите в храната. Друг проблем са пластмасовите опаковки, които също отделят вредни вещества и попаднали в храната могат да влияят на хормоналния баланс на организма. Освен това, качествената и здравословна храна влияе положително не само при редица здравословни, но и при психически заболявания, като депресия, апатия и тревожност. Заработи Националната рибарска мрежа на местните инициативни рибарски групи по програмата за морско дело и рибарство. Членуването е безплатно. Участие в мрежата ще гарантира ефективно сътрудничество на национално и европейско ниво. Заработи Националната рибарска мрежа на местните инициативни рибарски групи и на програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година. Тя цели осигуряване на представителност на местните инициативни рибарски групи и на населението на рибарските области, както и изграждане на капацитет, разпространяване на информация, обмен на добри практики и подпомагане на сътрудничеството. В Националната рибарска мрежа могат да членуват всички местни рибарски групи и населението на рибарските области. Могат да се включат и организации, които представляват различни бенефициенти по програмата за морско дело и рибарство 2014-2020. Това са рибари, предприемачи със стопанства в областта на аквакултурата, преработватели на риби и рибни продукти, екологични и научни организации. Членството в Националната рибарска мрежа е безплатно. Към международните новини, Брекзит, Европейският съюз и САЩ бяха основните теми, по които влязоха в остър сблъсък британският премиер Борис Джонсън и лидера на лейбористите Джереми Корбин. Двамата се изправиха един срещу друг в първия телевизионен дебат помежду им, преди предсрочния вот на 12 декември. Джонсън беше категоричен, че само той е в състояние да изведе Великобритания бързо от Европейския съюз. От своя страна Корбин се обяви за провеждането на втори референдум и нова сделка за развода между Лондон и Брюксел. Следват още новини от света.
Президентът на САЩ Доналд Тръмп заяви, че може и да се съгласи да свидетелства в писмена форма в разследването на импийчмент. Процесът беше започнат от Демократическата партия и касае връзките на президента с Украина. В същото време, демократите обвиняват Доналд Тръмп, че е използвал външната политика, за да се опита да накара Украина да разследва неговия вътрешно-политически опонент Джо Байден. Иран отново е разтърсен от масови демонстрации. Жертвите на протестите достигнаха 106, съобщи правозащитната организация Amnesty International. Безредиците избухнаха в петък заради повишаването на цената на горивата. Спонтанни протести имаше в няколко големи града в цялата страна, включително и в столицата Техеран. Хиляди ливанци излязоха на пореден протест в цялата страна, където демонстрациите срещу управляващите продължават вече повече от месец, без изгледи за политически изход и в контекста на засилващи се финансови безпокойства, предаде Франс Прес. Протестите в Ливан продължават от 17 октомври против непроменящата се от десетилетия политическа класа, смятана за корумпирана и неспособна да сложи край на икономическия застой. Така се разделяме, след минути започват спортните новини. Спокойна вечер!